1165 човека или 1500 души, това не е чак толкова голямо звено за една такава бойна група на Европейския съюз. Тоест, това означава ли, че европейците са преценили, нашите партньори, че тези групи са достатъчни и че те ще имат по-скоро някакви превантивни функции, тези ударни бойни групи, ако може така образно да ги наречем, или ще се върви към едно увеличаване? Значи ще си дам два примера от историята, да почнем от там. Операциите на НАТО в Македония. Необходима жътва, хлебарената лисица, съюзническа хармония. Операции на НАТО по поиск на македонския президент. Отива НАТО, изпълнява се трите операции, после отива Европейския съюз с операция Конкордия. Да фанем Босна и Херцеговина. Значи ЕСФОР. Там всичко НАТО, операция, страхотна в началото, 60 хиляди, 2004 декември, ЮФОР на Европейския съюз. Поемат. Европейския съюз се е насочил много повече към друг вид операции. Значи, те не са чак толкова насочени към бойните операции, към каквито, да речем, НАТО си прави в Афганистан или в Косово, както беше едно време. Тоест, значи, Европейския съюз може да има такава мисия. 10 икономически експерта, които отиват в страната Хикс, да съветват местния министър на икономиката как точно се прави бюджет или за какво става въпрос. Или 15 наблюдатели, които отиват, да речем, в страната Y, където гледат защо военните не вземат $30 заплата, а $10 заплата. Така военният съюз се е насочил, т.е. Европейския съюз се е насочил към по-голям инструментариум и той залага на другите видове мисии, въпреки че има и бойни мисии. След кризисното участие. Това е казано. За бойната група е казано. Значи тя отива, може да изпълни малка операция или да бъде началото на голяма. Тя си има, разбира се, период на действие. Значи тя е определена първоначално за 30 дни, после става до 120. Тоест, тя не може да понесе целия удар, така или да разгърне абсолютно голяма операция, затова се разчита на НАТО. Тоест Европейския съюз не към бойните действия насочва своето внимание, а след това на периода на възстановяване или, примерно, на локални потушаването на локални конфликти.